И така, какво са ни предложили, какво ще ни предложите, какво са ни подготвили? Перо е ярда в последния кръг, в последния сблъск от втория кръг на F-Bet Лига. Остава да разберем начало на двобоя. Късо изпълнение, за разлика от това на Берое. Сега много свободно пространство и стрел. Първата сериозна опасност е на лице. Само че ударът на... И късмет за домакините, че изпълнението не бе в очертанията на вратата. Защото да, Родриго Ачинели бе затворил своя ъгъл, но можеше да се стигне до опасност. Такава, каквато виждаме сега, изключително ключова намеса в последния момент. Пред погледа на Преслав Боруков, който не успява да стреля, сега веднага контратака. Триболе с топката, какво ще направи? Хубави фитове на Триболе и стрел на Триболе, получи се рикошет и това е гол! Беро е повеждал в резултата в 8-та минута на двубоя, за радост на всички привърженици в Стара Загора. Още веднъж цялата ситуация, прекалено свободен бе оставен Триболе, успя да притича доста метри от терена. След това с хубав финт се справи с Омар Сако. А удара с левия крак. Да, дошъл и след рикошет. Се оказа не... Кезия Принс Ебенезар. Пък бе привлечен от тук. Топката попада в мрежата, само че флагът е вдигнат, така че към момента... Само че тук се вижда добре, че етър във Велико Търново. Срещата на Ардай, ЦСКА 1948, бе официално отменена, така че три срещи от третия кръг няма да се изиграят по програма, естествено. Но пресата на гостите е тази, която към момента върши доста работа и създава доста неприятности за Берое. Много възможно сега изстрел от страна на Станислав Иванов, намеса на Ачинели. Това бе 10-то нарушение в двубоя. Почти всяко от тях води до подобни статични ситуации. Сега топката е изчистена и това би трябвало да е гол в удар, само че решението е за удар от вратата. Очевидно за всички тези точно 6 играча, които са готови да стартират своето движение. Всъщност Ачинели ще бъде човекът, който да... Франко Рамос, Лучиано Сквадроне и Викторио Вълков. Сега обаче центрирането на Тунгара не е никак лошо. Шан Зарда и ето го първото спасяване. Може да бъде много полезен за своя отбор, но играта му просто трябва да върви. Нещо, което не се случваше през първото полувреме. Нещо, което не се случи през първото полувреме, се случва сега. Първи официален... Официално предупреждение от страна на Станимир Тренчев. Атака сега на домакините. Влизане в наказателното поле и стрела на Тори Господинов, обаче се намесва. Божидар Пенчев си създаде добра позиция за удар. Само че той попадна право в ръцете на стража на гостите. Изстрел сега от далечно разстояние за Арда, намеса на другия вратар в срещата. Родриго Ачинели, сякаш... Ето е възможността, мощ... Отново Светослав Ковачев. Подаване към Боруков, който през втората част не е играл кой знае колко много с топката. През първото полувреме имаше една добра възможност. За него, съжаление, тя не се превърна в гол. А сега Берое чрез Симеон Мечев атакува. Вини Триболе. Шанс за изстрел на Триболе. Прекалено леко е изпълнението и то попада право в ръцете на Анатолий Господинов, в който отбеляза 18 попадения в F-Bet Лига. Сега Триболе се опита да играе с топката, но не го стори. Шанс за Ласо, който влиза в наказателното поле. Отново обаче не стреля. Атаката продължава. Шанс за Берое. Удар в гредата. Той остана много близо до това да отбележи попадение. Тук обаче трябва да отбележим и действията на Ласо, който изчака точния момент, в който първо Абубакар Тунгара да се изтегли напред.
и освен всичко друго да намери точната пролука между Тунгара и Лозев, за да може това подаване да мине. С това дивиденти на домакините. Все пак те към момента се справят. Но трябва да издържат още малко. Още едно изпълнение и този път топката попада в мрежата. Само че Абубакар Тунгара към момента в вратата на Берое. Не, че би го направил. Най-вече от уважение към своя клуб, но повторението ни убеждава в това, че тъй като играчите на Густаво Рагуласа имат още работа за вършене, ако искат да се поздравят с втори успех в исторически план. Сега Буруков с топката. Хубаво центриране, много важна намеса в защита, защото иначе около точката за изпълнение на Дуспа Тунгара чакаше ново далечно изпълнение. Успя този път Ачинели да се намеси и Едвин Ласо. Това обаче през следващото спиране на играта, сега Берое атакува. Трябва да има нарушение и вероятно жълт картон, точно така. Все пак топката ще стигне до десния фланг. Радослав Цонев, изстрел на Цонев от далечно разстояние. Струва ми се, че се получи рикошет, отново обаче Чинели успя да се намеси. От едно и също място на терена, което на 17 години е юношата на Старозагорци. А тук се стига до изключителни минути на тази среща. Минути, в които ще стане ясно дали Берое ще запази своя аванс и дали цялата игра в защита. Голяма част от двубоя за домакините от далечно разстояние. Те не са никак безопасни, но не са достатъчно ефективни. За да видим попадение. Жълт картон за Омар Сако. Анатолий Господинов вероятно трябва да изпраща топката силно напред. Прави го само, че Станимир Тренчев слага последен съдийски сигнал на срещата. Берое записва втори пореден успех от началото на сезона и вече има 6 точки в актива си.